Здравейте отново, скъпи приятели и любители на пътешествията. В днешната серия ще посетим още едни скални манастири, които се намират край село Невша. Издигайки се на 277 метра над нивото на реката, ще хвърлим поглед именно към голямото и малкото Було. Ако това, което правя, ви харесва и оценявате труда ми, може да ме подкрепите с един лайк и да се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. В описанието има линк към една от най-големите български фейсбук групи "Красиви места от България", в която може да качвате снимки и видеа от цялата страна. А ако искате да ги видите на серия, може да ме тагнете в коментарите. Благодаря, а сега към епизода. Голямото и малкото Було се намират в каньона на река Провадийска, на малко по-малко от 2 км от село Невша. До село Невша се стига с кола за 30 минути от град Шумен. Аз го коментирах след посещението си в средновековна плиска, което беше само на 18 минути път. Стига се много бързо и лесно. Името на това уникално място идва от старо предание. Легендата гласи, че млада булка е избрала смъртта, хвърляйки се от скалата, пред това да бъде взета от турците. Скалните образования са известни като голямото Було, което, гледайки картата отгоре, е разположено на изток, и малкото Було е разположено на запад. Достъпът до малкото Було е единствено и само чрез алпийска техника. Затова не ви съветвам въобще да отивате към него, плюс това няма и добре пригодена екопътека. Това, разбира се, за алпийската техника важи и за голямото Було, но за разлика от малкото, голямото Було има тераса, на която може да се разходи накрая. Ако все пак държите да стигнете до малкото Було, имайте предвид, че няма много добре обособена екопътека, но пък трябва да минете покрай Eagle Rock комплекс. Както споменах малко по-рано, има екопътека, по която се стига до самия ръб на скалата на голямото Було и предлага уникална гледка. Ето, скъпи приятели, на екрана виждате и самия маршрут до голямото Було. Трябва да влезете в село Невша и да стигнете до зеления маркер, където е посочено тук. Може да оставите колата си и да завървите цялото разстояние пеша, или с колата, по информация, която намерих достъпна в интернет, може да стигнете чак до този разклон тук. Тук вече трябва да си оставите колата и да продължите пеша до самия край. Имате възможност да стигнете до една единствена скална ниша, която се намира ето тук, но имайте предвид, че е опасно и отговорността е изцяло ваша. Ако все пак решите да минете и до малкото Було, виждате самия маршрут, който продължава тук и трябва да минете през Eagle Rock комплекса. И от тук нататък не мога точно да ви насоча по каква точно екопътека да минете, затова ви казвам, че и не е достъпно пригодена. Под скалното ниво, от източната и западната част на малкото и голямото Було, има естествени ниши и килии, които са достъпни само с специализирана екипировка. Тоест, трябва да сте алпинист или професионалист и достъпа не е предназначен за туристи. Най-добре те се наблюдават отстрани, но това е практически непосилна задача. Няма подходяща безопасна пътека, която да ви отведе достатъчно близо, освен тази, която е в началото, и тя стига само до една скална ниша. Скалните венци са основната причина за обявяването на местността за природна забележителност и района за защитена местност от 2006 година. Докато снимах отдолу, дори успях да разговарям с едни полицаи, които ме споменаха, че на времето е имал много маняри, които са се спускали с въжета отгоре. Поне сега няма да се налага да се спускаме с въжета и ще може да надникнем спокойно с дрона. Над 50 са скалните ниши по голямото и малкото Було. Изследването на Карл Шкорпио, за когото говоря във видеото за средновековна плиска, което ще изкочи сега на екрана, установяват, че на голямото Було е имало крепост. Тя е била защитена от запад, юг и изток с отвесни скални склонове, каквито виждаме на самото видео. Формата на обекта е неправилна, което е продиктувано от конфигурацията на терена. Единствено достъпна е от север по платото на възвишението, където е имало крепостна стена, която е била дълга около 110 метра. Входът е бил в североизточния ъгъл, където е бил фланкиран от две кули. По терена на голямото Було са открити строителни и битови керамики от 5-6 век и от 11-14 век, а в самата крепост е бил открит надпис от 13 до 14 век. Като допълнителни съвети, които мога да дам, е, че в района има много змии и е също добра идея да се напръскате обилно и с репелент против кърлежи. За съжаление, не ми остана време да направя прехода от тази уникална красота, след като в този ден посетих Мадарския конник и средновековна плиска, за които серия, между другото, ще изкоча сега линкове на екрана. Чувствате се свободни да ги изгледате. Със сигурност ще направя допълнително видео с целият преход в момента, в който се озова отново близо до тази местност. Това беше за днешната серия, скъпи приятели. Следете за следващата, защото ми останаха само още два обекта от този ми престой в Шумен. Кои ли са те, ще разберете скоро.